говорим на македонския. Първо, ако може, да. Македонския език е доклада за репрезентация. Искам да ви поздравя с празника на Сопот и с празника на Иван Вазов. Едно от най-големите имена в български интелектуален свят и българска интелектуална история. Сега ще отговорим на вашите въпроси. Днес в Страсбург беше постигнат много голям успех за България. Искрено благодаря всички колеги евродепутати. Знаем колко много работа се свърши, колко е трудно да се организират парламентарни групи, за да може да се съборят тези определения, които говориха първоначално в резолюцията за България и Северна Македония. Това е един от случаите, в който доказва, че когато българските политически партии действат когато са подпомогнати от български институции на всички нива, резултатите са успех за България. Нека да напомня само, че е голяма ролята на писмото, което президента Радев изпрати до всички свои колеги, лидери в Европа, които обясни накратко какво е състоянието с човешките права на българите в Република Северна Македония през тази случая с Турция и Сирия. Смятам, че това да донесе също за това да се постигне с този успех. Разбира се, това е само пъти. От нататък България е по-уверена, с още по-голямо самочувствие да защитава правата на своите сънародници там. Какъв беше коментар относно влизането ни в еврозоната? Бяхме приети вчера официално. Аз винаги смятам, че демократно период, в който получим конкретните доклади, не следвахме процедури, които са били нормални. Така че вчерашното приемане вече не е създадено цяло този процес. Това, което мога да кажа, е, че от тук нататък много не се иска следващите решения да бъдат свързани с споразумение за това България да се облаги по следното място по отношение на това България да се занимава с първото място по отношение на големите неравенства. Това е работа, казвам не само за правителството, но и за нас. Трябва да се справим с това, разбира се, за гражданите. Да, действително, трябваше да имаме съгласието на българските граждани и да вървим напред с техния глас. Референдумът ни беше необходим. Това е моята позиция още в началото, когато за първи път политическа партия Възраждане внесе в Народното събрание. Нека да ми напомня, колеги, че тогава, когато то беше отхвърлено и делото отиде в Конституционния съд, всъщност нямаме произнасяне на Конституционния съд по същия закон. Имаме произнасяне само по отношение на процедурата. Смятам, че от тогава до сега много повече български граждани ще да бъдат убедени и много слабове ще да изчезнат. Какъв е вашия коментар за акцията под ръководството на прокуратурата? В Министерството на енергетиката и в енергийните дружества, свързани с разследването на компанията Боташ? Няма как да коментирам, защото имам точно толкова информация, колкото и вие имате. Аз се надявам на обективно и безпристрастно разследване, както по отношение на проблемите в енергетиката, така и с кметовете, кмета на Варна. Всъщност съдебната система е изправена пред едно сериозно предизвикателство да постои името си и да не бъде обвинявана за напред в това, че се съобразява с политически аргументи. Имаме нужда от това. Това, което се случва с кмета на Варна, знак на какво е? Не мога да коментирам, защото не зная все още на каква е истината. Чуваме най-различни версии, така че всяка една моя дума или позиция в случая да била спекулация.